Бившият заместник министър на извънредните ситуации Ангел Чакъров вече е в студиото, за да си говорим за начините, по които бихме могли да предотвратим бедствията и нечовешките последствия от тях. Добро утро! Добро утро! Добро утро и на вашите зрители! Нашите зрители могат да се свързват с нас на телефон 0889888803, 0889888805, за да задават своите въпроси или пък за да ни споделяте ваши впечатления от мястото, на където се намирате, извинете. Щеше ли нещо да бъде по-различно, ако в момента имаше работещо Министерство на бедствията и авариите? Ами, със сигурност щеше да бъде. Идеята, която беше подкрепено от Тройната коалиция за създаване на Министерството, беше идея от опита на европейските страни и най-вече от Руската федерация. Там ние в 2006 година, 2007 се хвалихме на световни и на европейски форуми, че вече имаме Министерство на извънредните ситуации, което се занимава с защита на населението при бедствия, аварии и катастрофи. Сега в момента едно цяло министерство е сгънато в една главна дирекция в Министерството на вътрешните работи и не може една главна дирекция да обслужи един цял закон за защита на населението. Верно, има подглави в закона за Министерството на вътрешните работи. Има в закона за отбраната също, но това не е достатъчно. Една главна дирекция не може да охване 8 милионно население. Можеха ли да бъдат избегнати трагедиите в Аспарухово и Мизия? Ами, вижте, аз ви казах и преди, има една думичка, тя не е думичката, цяло действие, това е превенция. Когато беше Министерство на извънредните ситуации, превенцията беше наблегната, т.е. бяха доста отделени средства за този вид дейност. Това бяха почистване на дерета, това бяха почистване на корита, това бяха обучение на населението. Като бяхме почнали да обучаваме първо от заместник министрите, след това общинските кметове, областните управители и най-накрая и населението. Колко средства се отделяха за превенция? Ами вижте, към Министерски съвет има една комисия за възстановяване при бедствия и аварии. Тази комисия имаше по наше време. Първата година бяха 200 милиона, втората станаха 150 милиона и се сгънаха до 80 милиона. Но 20% от тях бяха за превенции. Това, което се случва в момента в страната, резултат от липсата на превенция ли е? Според мен е да. И другото е късане на връзката между институциите. Значи време е да почнат институциите да работят за хората, а не хората за тях. Къде се скъса връзката между институциите? Ами вижте, аз го казах. Не може да се сведе един цял закон в една главна дирекция. Трябва този закон да е на ниво вице-премьер минимум. Тоест, според мен, ако не създадем ново министерство, поне една държавна агенция, която държавна агенция да почне да се грижи за населението и да развива тази дейност превенция. Тоест, крахът настъпва в момента, в който Министерството на бедствията и авариите се затваря. То не е голям крах, нали? Не е фатално. Фаталното е това, че няма достатъчно хора в общините, които да са обучени, които да обучават кметовете и там общинските администрации как да действат при кризи. Вие казвате не е фатално, ние обаче търсим отговор на въпросите кой е виновен, кой е отговорен за човешките жертви, не малко, които бяха на територията на цялата страна и как най-важното може за в бъдеще да избегнем подобни моменти. Значи, кой е виновен? Вина имат много хора, предимно администрацията, която не е обучена. Те не са виновни, те не са обучени как да действат при кризи. Кмета не знае как да действа, дали да пуска сирената или да бие камбаните на църквата. Е такива малки неща, но които са съществени. Кой трябва да води подобни обучения? Ами тази главна дирекция, която е в Министерството на вътрешните работи. Между местната и централната власт сякаш няма абсолютно никаква връзка. В тази вид дейност няма. Добре, каква е причината? Причината е това, че Министерството на вътрешните работи се занимава с много вид дейности и се разпилява самия министър. Той не е длъжен да е ограмотен във всички дейности, но трябва да има
поне заместник министър, който да отговаря за този вид дейност. Имаме зрител на телефона. Добро утро. Здравейте, поздравления към госта ви. Аз смятам коренно различно от всички българи. Аз смятам, че институциите в България са перфектни, перфектно си вършат работата, правителство, общини си вършат перфектно работата. Аз се очудвам, това е тази атака срещу нашите, това са наши институции. Ние, и да има някъде грешка, нека да се коригира, нека да се направи. Айде, обяснете ми, по какъв начин може да се направи превенция срещу бурията, която съсипа половин град и затвори пътищата в Северо-Западна България. Сега ще се опитаме да ви обясним. Там, къде може да удариме, ние трябва да ги натискаме тези институции, трябва да ги унищожаваме. Дайте малко да се смириме веднага. Пречим ли на институциите със своята критика? Значи, тя критиката е градивна. Не пречим на институциите, просто трябва да им създадем възможност да работят и да достигнат до хората. Това беше моята идея. И затова създаване на една агенция на ниво Министерски съвет би помогнала на всички институции и би обединила всички усилия на местна, изпълнителна власт и така нататък. Не идеята да плюеме институциите, просто да им създадем комфорт за работа. Нещо, което може би е проблем и нарушава този комфорт. Агенцията за борба с градушките е към Земеделското министерство. Да. Телефон 112 е към МВР. Да. Трябва ли да са на едно място? Какви осложнения възникват от това, че не са? Значи идеята моята беше да създаде тази агенция държавна, в която да влезат и агенция за градушките, даже спешна медицинска помощ. Телефон 112. Имахме създаден космически такъв мониторинг, космическо наблюдение. Работихме с 7 такива информационни системи, които даваха информация какво ще бъде времето една седмица напред. Няма го това. Някъде се изчезна като институция, изчезна като информация. След всичко това, което се случи, виждате ли в институциите воля и някаква поука, за да се върнат някои стари добри практики или да се създадат нови? Значи воля има. Аз с доста общински кметове работя. Те имат голямо желание да обучат своята администрация как да работи при кризи. Даже мога да похваля тук една фирма, Sonic Start се казва, която в момента си включила в програмата за обучение да обучава своите служители как да действат при кризи. А там има психолози, има педагози. Тези психолози ще помагат на децата. Те предимно с деца се занимават в риск. Така че не е проблем една община да си вкара в програмата за обучение как се действа при кризи. Парите за превантивна дейност, вече споменахме, трябва да се увеличат. Вижте, по наше време в самите общини имаше отделен бюджет, 10% от бюджета, отделен специално за действие при кризи. И този бюджет не беше харчен толкова много. Единствено, когато трябва да има някакво обучение на ниво община и когато се случи нещо извънредно, но тези пари се възстановяха от тази комисия, за която стана въпрос. Добре, а закон за защита на населението нужен ли е? Имаме такъв. Имаме такъв. Промяна в него трябва ли? Но той не е работещ. Какво значи неработещ закон? Ами, вижте, значи в закона много добре е изписано кой какви действия прилага при кризи. При наводнения, при земетресения. Но няма кой да го чете. Нито областният управител знае как да действа при кризи, нито кмета общинския, който вече цял мандат е изкарал, но той не знае как да действа. А другото, което е, няма експерт, който в общината, който да каже как да се действа. Това го унищожихме. Тоест нямаме експерт в общините, който поне да подпомага местната власт и да подсказва как да се действа. Уважаеми зрители, ако имате въпроси или информация към нас и нашия гост, 0889-888-803 и 0889-888-805. Проблем ли се оказаха язовирите? Пак се връщаме към закона. На времето колежката Люка Качакова, тя отговаряше за водите в Министерство на околната среда,
и беше направен много добър закон. Колко работеше, не можахме да го вкараме, нали, за работещ. Но направихме списък на всички язовири, които са рискови. И даже гражданска защита, която беше към Министерството, отговаряше за тези язовири. Всяка година бяха правени контролни измервания, оглед на язовирните стени. И този язовир, който е за ремонт, беше веднага алармиран кой да ремонтира. Тоест, собственика трябва да знае, че този язовир е за ремонт. Нямаше такива язовири, които нямаха собственици. Това е нещо ново. Да, а всъщност как може да стане по-ефективен закона, за да се проследяват отговорните, за да бъдат санкционирани? Пак стигаме до това за създаване на една нова агенция, която да контролира тези процеси. Скоро не е паднала някоя сграда, но ние имахме списък на всички сгради в цялата страна, които са опасни. Значи, язовирите сега се разливат. Още преди години имаше обещание за създаване на такъв списък отново. Имаме го този списък. Съществува такъв списък. Да, съществува. Може да се актуализира, защото тогава са минали 9 години. Именно. Също така, пълен одит по места. Възможно ли е да се направи? Сложно ли е? Скъпо ли е? Изобщо не е сложно. Значи, те в общините си ги водят. Имат кадастри. Кадастъра знае всичко. Но това трябва да се обедини и да се пусне една заповед на вице-премиера, който отговаря за тези дейности. И окей. А между другото, да ви кажа, в момента даже не е формирана комисия към Министерски съвет за възстановяване и подпомагане. Значи няма членове, няма председател, няма кой да каже как да бъдат разпределени парите, макар и малко, от бюджета за възстановяване на бедствия и аварии. Част от нещата, за които си говорим, виждате ли идея за реализацията им? Виждате ли някакъв път, по който се е тръгнало в тази посока? Значи, Министерството на вашето мнение ли е? Те считат ли, че имат нужда от промени? Министерството на вътрешните работи са малко, консервативни в тази дейност. Те си гледат кражбите, другите там неща. Нали, там, където има медийна изява. Но като се получат жертви при наводнение, да речем, или при земетресение, там кой ходи? Кой отива? Пак дирекцията, която я сведахме, главна дирекция и главния директор, и той от нас всичките негативи. Да се върнем отново на наводненията, защото това, за съжаление, все още не е затворена страница. Незаконната сеч предизвиква свлачища. Тук какъв трябва и може да бъде контролът? Ами, контролът пак е на местната власт и на агенция по горите. Значи, местната власт, те си имат собствени гори, които трябва да бъдат контролирани, и от агенцията по горите също. Тук агенцията, не знам, като слабо звено се явява, няма контрол, горските не знам какво правят, нямам идея, но всичко това е под контрола на държавата. Пак е държавна институция. И поради тази причина ли дървената мафия не може да бъде спряна? Значи, не знам за дървена мафия. Чувам от тук таме, не съм виждал. Но трябва да ви кажа, че събота и неделя се чуват разни резачки по горите. Аз ходя доста често, всяка събота и неделя ходя из планините и се чуват. Министерство на бедствията и авариите, закон за защита на населението и превантивна дейност. Това са трите стъпки, ако можем да резюмираме, за да бъдем по-сигурни за живота на населението и за сигурността. Ами, по-добре агенция държавна, може би, защото за министерство нямаме сили и средства. Колко време, колко средства са необходими за въвеждането на подобни промени? Ами, вижте, дирекцията е готова. Трябва малко да се създадат звена за превенция, звена за контрол и агенцията е готова. Бог знае колко средства не са необходими, а те могат да бъдат взети от тази комисия, за която казах, възстановяване и подпомагане към Министерски съвет. Не е трудно. Грози ли ни риск според вас за последващи бедствия и критични ситуации? Сетих се за израза, че трябва да свикваме с наводненията. Значи, грози ни това, че няма контрол
както казахте и на сечта, няма контрол върху реките, няма контрол върху деретата. Е, това е пак превенция, за която говорихме, и трябва да се наблегне на тази вид дейност превенция и да се отделят някакви средства. Не може без пари да се прави превенция. Благодаря ви много за този разговор. Продължаваме с кинопремиерите тази седмица. Нова екранизация на мита за най-великия съблазнител на всички времена – Казанова, разкриващ неговите преживелици страсти и страха от смъртта. Да живее свободата. Сам в своето изолирано имение Джакомо Казанова извиква тези думи, след което припада. Когато мистериозна красавица, писателката Елиза Ван дер Реке го посещава, успява да вдъхне нов живот на възрастния мъж. Казанова вариации съчетава кино, музика, театър, литература и история, възползвайки се от богатството на трите шедьовъра на Моцарт и Лоренцо да Понте. Сватбата на Фигаро, Дон Жуан и Така правят всички, както и от съкровището, оставено ни от самия Казанова. Автобиографичен ръкопис от 5000 страници. В ролята на Казанова е Джон Малкович, естествено в компанията на съзвезди от женска холивудска красота. Братя Лашовски, вече брат и сестра, създатели на култовата трилогия Матрицата, са на големия екран с поредната си провокация. Чанинг Тейтъм и Мила Кунис пък са звездите в дългоочаквания научно-фантастичен приключенски екшен Пътят на Юпитер. Юпитер Джонс е родена под звездно небе, което предрича, че съдбата й е отредила велики дела. Вече порасналата девойка продължава да гледа към звездите, но студената реалност я връща на Земята. Дотук животът ти е свързан с чистене на чужди къщи и поредица провали. Едва когато генетично усъвършенстваният бивш военен Кейн пристига на нашата планета, за да я открие, тя осъзнава каква е нейната истинска съдба. Юпитер има уникален генетичен код, който я определя като носителка на изключително наследство, което може да промени цялото космическо равновесие. Режисьорът Том Харпер прави опит да изплаши феновете на страшните филми с втората част на Жената в черно. Евакуирайки се от Лондон по време на Втората световна война, група ученици, водени от директорката Джин Хок и младата учителка Ева Паркинс, пристигат в запустялото селце Критин Гифорд. Крайната им цел е порутен и откъснат от континента замък Маршхаус. Докато търсят убежище от ужаса на войната, тяхното присъствие привлича отмъстителна сила, преследвала това място в продължение на десетилетия. От потъналите в мрак покрайнини към нищо не подозиращите деца заплашително се насочва отмъстителен дух – Жената в черно. И един живот достоен за екранизация. Винаги са ме предавали жени. Това каза директорът на Националния исторически музей Божидар Димитров пред камерата на Всяка сутрин за новата си книга, в която за първи път се разкрива изцяло досие на агент от Държавна сигурност за кожата на едно ченге. Вижте. Защо създадохте тази книга и защо решихте да изложите точно тази част от миналото си на показ? Защото това е много съществена част от моя живот. Близо 20 години бях разузнавач в културно-историческото разузнаване. Попаднах под общия знаменател. Знаете, че със закона за досиетата, въпреки че не предвижда лустрация, иначе нямаше да седя на този стол, все пак се отнасят зле към бившите, както ги наричат, агенти за държавна сигурност. Поставиха ги под общ знаменател, знаейки, че вероятно има хора, които са рушили съдби, знаех, че има и други агенти на държавна сигурност, които като мене са се занимавали само с едно нещо. Издирвали са случая с мене документи за българската история с цел да ликвидираме огромните бели петна, които има в нея, тъй като е известно, че историята се прави по документи. От пръстите историята се изсмуква само в Македония и отчасти в Румъния, пише аз. В същото време имало и други агенти, които са издирвали и са
прибирали за България нови технологии в най-различни области. Машиностроение, компютри и така нататък. Не може тези хора да ги поставиш по този знаменател с тези, които са писали доноси за съседите си, че съседа ми, еди кой си, не е съгласен с мероприятията на народната власт. Книгата доказва ли това? Да. Правя една важна оговорка, че не съм махнал нито едно лище от досието, което получих от комисията по досиета. Нито едно. Едно единствено нещо не съм направил. Не съм споменал името на професора, който ми беше това, което в практиката се нарича водещ офицер. По закона за досиетата, ако съпругата, защото тъй като той е починал, ако съпругата му не е съгласна, не мога да му спомена името, макар че той не е никаква тайна за моя кръг. Всички знаят, с кого бях особено близък и кой беше моят пряк учител. А към кого се обръщате с нея и на кого доказвате? Към всички, които се интересуват от история. Не е само това, аз съзнавам и имам чувство за историзъм, като всеки историк, че документите всъщност, които публикувам, две трети от книгата е документи от досието ми. И за това знам, че по нея след време могат да се правят исторически изследвания и заключения. Имайте предвид, че една голяма част от документите, които съм издирил, са всъщност точно такива, само че на агенти от 15, 16 и 17 век, на Венецианското разузнаване, на Ватиканското разузнаване. И тези документи са най-точни. Книгата е 320 страници. Да. Ето я. Ето я. Корицата е всъщност Не, това е само мулаж. Има един предговор от мене. Това е заглавието на досието ми, Тервел Карадам, двете имена, които съм имал. Сега някои ми приписват и други имена, те не са давани от мене, а по някакви свои съображения за секретност, конспиративност са ми слагали и други имена, но не аз самия, там в службата. Какъв беше животът ви по време на Държавна сигурност? Като на целия български народ. Имайте предвид, че разузнавача не можеше да заявява, че е разузнавач. И беше подложен на всичко, на което бяха подложени и българските граждани. Там ми казваха, гледай да не говориш, че там сапуна, палмолив, мириши много хубаво, по-хубаво от нашите. Що че попаднеш под ударите или на шести отдел, или на втори. И като прочетете книгата, ще видите и нещо, с което би се гордял всеки демократ днес. Аз дори не съм го споменал през тези 25, че бях арестуван, тъй като веднъж чужбина си купих книги на Солженицин и ги раздавах на приятели. Естествено, контрразузнаването ме засече отдела борба с идеологическата диверсия. Солженицин, може би много от вашите по-млади зрители не знаят колко, беше един руски писател, особено мразен от режима на Брежнев, беше арестуван, изпратен на заточение. Той самия лежал по време на Сталин в лагер. Беше написал една фантастична книга «Архипелаг Гола», която му спечели Нобелова награда. На тая книга аз разнасях на България и, за съжаление, едно младо момиче ме предаде. Винаги съм патил от жени, макар че съм много доволен, че ги има. Знаеки колко са важни историята и миналото, има ли според вас моменти, които трябва да останат затворена страница? Не. Историята трябва да се знае, тъй като нейната функция. Още древните римляни са определили, тя е учителка на народите. Погрешно смятаме, че трябва да се учим обаче само от великите моменти в историята си. Напротив, аз смятам, че трябва да се учим. И сега една потребителска актуална тема. Сметките за ток. Колко са високи, към кого можем да се обърнем за нередност, кой може да ни помогне, за да осъдим виновниците, вижте в следващото видео. От 4 години Мария Детева води дела срещу Топлофикация. И 4-те години вече това е третото дело, което вода с Топлофикация. Като благодарение на Комитета за защита на потребителите успях значително да намаля сумите, които са дължими от мен към Топлофикация.
Първото дело мина, изцяло е платено. Второто дело, в момента съм изпратила писмо до тях, че съм съгласна с съдебното разпореждане за разсрочено плащане, да ми определят вноските, които трябва да плата. Сега Мария съди Топлофикация, защото трябва да плаща по прогнозни дялове. По закон, плащанията трябва да се случват само по реални фактури. Следват съответно и лихви, които се трупат във времето и сумата става два пъти по-голяма, отколкото е реалната дължима сума за Топлофикация. Първото дело е за 4000 лева, от което се приспадат задълженията за цели години. Настоящото дело е за 1000 лева, от които Мария се надява да приспадне 400. Всичко, което тя постига като финансово облекчение по съдебен път обаче, се случва благодарение на Федерацията на потребителите. Те не водят делата сами, а всъщност ни напътстват как ние сами да направим това нещо. Идваме при тях за консултация, те преглеждат нашите документи, съответно ни помагат, издават ни документите, които са ни необходими, правят ни възражения върху исковите молби и по този начин успяваме сами да си водим делата с тяхна помощ и ги печелим накрая. Свързахме се с Павел Кърлев, председател на Федерацията на потребителите. Вие сте известен с делата срещу Топлофикация София. Как помагате на хората? Съвсем конкретна е помощта, особено сега, когато нагнетиха напрежението с хиляди, десетки хиляди дела срещу потребителите. Виждате, хората чакат и търсят тази помощ, а в общия случай им се подготвят материали, подготвят се самите хора на кои моменти в процеса да насочат вниманието на съда и в повечето случаи сме успешни. Значи над десетки хиляди дела са, които, ако си спомняте, когато се говореше за погасителна давност, тогава съда съдеше 5 години, 3 години. Нашата позиция беше 3-годишна давност. Стигнахме до Върховен касационен съд, излезе решение, излезе още едно решение и след това като практика беше постановена 3-годишната погасителна давност. Тогава всички всъщност изпитаха възможността да редуцират сумите си с тази погасителна давност. През това време, между другото, съда почна да обръща внимание и на други закононарушения на Топлофикацията. И то не само в София, в градовете, в страната, където има тази услуга. Бургас, Плевен, Враца. Започна съда да се придържа към нашите мотиви, че няма сключен договор, когато няма попълнено заявление. Спомняте си, от началото беше поголовно тезата се използваше. Виждате ли, има общи условия. По общите условия всички са собственици, всички трябва да плащат. Не е така. Значи вечното право е веднъж като собственик, втори път обаче като ползвател. И когато го няма това второто или е прехвърлено това право на друг, вече съда съвсем спокойно отхвърля изцяло исковете на Топлофикация. Могат ли хората да разчитат на професионална юридическа консултация? Да, могат хората. Всъщност всичко това, което им се говори е така изяснено с адвокати, които сътрудничат на федерацията. Тези, които обаче държат да получат адвокатската услуга там, да бъдат представлявани в съда, ги насочваме към тези адвокати, които общо взето навлезоха в тази материя, топлофикационната услуга и нарушенията, свързани с предоставянето. А водите ли и дела, освен че консултирате хората? Да, водиме дела. Между другото, това е доста тежка история. През годините се доказа, че 6-7 години не стига, за да стигнете до някакво решение. Даже първото дело, колективен иск, който беше 2002 година, все още няма решение и затова може би ще се откажем от тази форма. По-ефективно е, когато човека е тръгнал да се защитава в съда, да насочите усилията да му помогнете резултатно. Колко горе-долу дела годишно завеждате? Много са, значи това е динамиката много силна. До сега тук през федерацията за тези няколко години са минали над 15 000 дела, които голяма част от тях са успешни. Вече се трупат и дела с изцяло отхвърлени искове, съобразени с тези закононарушения, които се извършват при предоставянето на услугата. Започнаха дела, свързани и с водоснабдяването, където пък сме 100% успешни, с предоставянето на услугата електроника.
електроснабдяване. Общо взето трупа българския съд опит в решаване на подобни дела. Е, разбира се, има и крещящи така недоразумения в съдебните решения. Ще ви кажа само един пример. Много от съдилищата или съдиите не се съобразяват с един много елементарен момент, който всеки един ще разбере. Така наречените мораторни лихви, начислявани върху прогнозни суми. Значи по закон, по никакъв начин не може това нещо да бъде валидирано. Тоест, значи знаем, че нашите 11 сметки са прогнозни, 12-та е изравнителна сметка. Да. Това е записано в общите условия. Обаче топлофикация на втория месец, след като не сте платили прогнозната сметка, почва да начислява така наречените мораторни лихви. Тоест, банковата лихва плюс още 10 пункта, което утежнява много нещата. Добре, а кои са законовите неправомерности, които позволяват измама от страна на топлофикация? Значи, това са пропуските в нормативната уредба. Има една наредба 16334, където просто постановките на наредбата не се вписват в здравия разум. Значи, там може да ви начисляват сградна инсталация по техните измислени формули до 50%. Тоест, представете си, тук отопляваме на някакво жилище, изведнъж се оказва, че 50% отиват в атмосферата. Това нещо не може да стане нито чрез проникване на топлината, нито чрез отдаване на топлина, но това са неща, които са така заложени в нормативната уредба. Е, с експертизи, свещи лица понякога успяваме да обориме подобни, на подобни закононарушения. Същото и с подгряването на битовата гореща вода, стигат сметки до от порядъка, да речеме, на 270 кВт-часа за подгряване на един кубик. Да. Нормата е 48 до 52. Айде там рециркулацията нещо дава възможност да се подвиши това потребление, но никога не може да стигне до такива граници. Е, тези неща ги оборваме в експертизите.